края на стръмното баирче, дето кълта и листата доста утежняват положението. Кара се на 100% с малко техника. Там, където липсва техниката, може и да се бута. Като баце-тумбаце. Последни метри преди премията за катерачи. Опит за качване на колело, който ще завърши неуспешно. За малко да имаме падане. И влизане в коловозите. Педалите ще избягат. Така, нагласене. Натиск. Не. Отново неуспешен опит за потегляне. Още веднъж. Имаш още 3 метра до финала, обаче нямаме потегляне, няма отговор. Не, ето, има. Браво! Ще вземе второ. За 1 метър преди финала изпускаме педала. Язък. Нищо, все още сме втори. Добре, за малко. Минаваме. Браво! Юнак, тук вече е равно, надолу е само планина. Хайде, успех. Юнак.